sweat the vibe, don't sweat the vibe, don't sweat the vibe, sweat the vibe. Got the flow, Ей, го Янчо и той гля. Тук в хотела играем, Алекс учи да играе с Лучко боулинг. После ще ги гледаме, ще ги пуснем такива. Ще ги пуснем такива курсове, братле, в интернет по начинащи за боулинг. Вкара ли? Ще го заснеме най-малкия. Чекам най-малкия клиент. Не. Енчо? Иху! Аре, 100 кила. Кажи нещо. Че ти снимам ретонките за стъкинт? Как се казваш толкова хотел, Лъчи? Хотел? Тайм-аут сме в Сандански и Алекс прави първи стъпки в билярда.